Отца и Сина и Святаго Духа. Драги отци, брати и сестри, нямам подготвена някаква особена проповед, но проповед за нас е Светия Велик пост и тези събития, които ние отбелязваме по време на Светия Велик пост. Първата неделя беше неделя православна. Тя беше победа на православието на тересите, защото някой човек си казва, какво значение има богословието, важно е да живееш благочестиво, но ако ние нямаме правилна вяра, ние не можем да получим от Господа Неговата благодат, за да изпълняваме Неговите святи заповеди. Без благодат човек е безсилен да се бори с дявола и с злото, а затова е необходимо да вярваме правилно. Затова и почваме с неделя православна. Миналата неделя отбелязвахме паметта на свети Григорий Палама. Тази неделя се казва, че отбелязваме победата на православното подвижническо, аскетическо учение, защото през 14 век, това, което в неделя си спомнихме, а цялата тази неделя е сега трета неделя под знака на това неделно тържество, което беше. Ние се спомняме за това, че на 14 век се е появила ерес за тълкуването на Таворската светлина. Помним всички празника Преображение. Господ се е изкачил на планината Тавор с 3 свои ученици и в един момент те са видяли, че Той се е преобразил пред тях. Лицето му е светнало като слънце, дрехите са му станали по-бели от сняг. Но Господ винаги тая светлина има в себе си, но за нас хората, с нашите земни очи не е възможно да я видят. И понеже Господ е бил и съвършен Бог и съвършен човек, именно по неговото човешко естество се е скривала божествената светлина, която е съприсъщна. И тогава Той е дал на своите апостоли тази благодатна сила да могат за малко време да видят тази божествена светлина и не само да я видят, но да изпитат тая райска радост, когато е Бог с тебе, когато Бог е в тебе и те осенява. Вие знаете, че когато човек искрено се изповяда и се причасти, той изпитва една радост. И това е също, но може би тая радост при нас е малка, заради това, че ние нямаме достатъчно покаяние. Но това е именно тази радост, която носи тази божествена светлина. Еретиците са учили, че Таворската светлина тя е сътворена, както слънчевата светлина. Докато свети Григорий Палама е учил това, което и светите отци винаги са казвали, че Таворската светлина е вечна, тя е съприсъща на Бог и много светии, които са се подвизавали, са получавали тази божествена светлина. И там, където има божествена светлина, там е и раят. Така че, където на Свети Велик пост имаме възможност да се постараем да попостим, повече да се молим, да се каем, да четем повече молитви, да живеем по-сериозно, по-целомъдрено и тогава действително и Господ може на такъв човек да даде по-голям дар от тази божествена светлина, която ще ни донесе истинската радост и истинското щастие, за което човек е създаден и който всеки един човек мечтае да живее, да има радост и да има щастие. Не са много хората, които знаят как се достига до това щастие, до тази истинска божествена радост. Ето това е казал Свети Григорий Палама и светите отци,
Искам накрая да ви спомня един случай. 500 години след това събитие, този спор, който е бил, преподобни Серафим Саровски, един велик светец, може би най-големият руски светец през 19 век, той в своята пустинка е поканил един християнин, Мотовилов. Когато Мотовилов искал да му обясни какво е благодатта Божия, преподобни Серафим се е помолил. И тогава преподобни Серафим се е помолил, така че Мотовилов е видял как лицето му сияе, как слънчева светлина. Даже не е могъл своите очи да гледа. И в същото време Мотовилов е изпитал едно блаженство, един мир, една неизречена радост. И преподобният Серафим му е казал: вие, ваше благодание, в момента също сияете така, както аз. Ето, това е Таворската светлина. Честит празник, драги си братя и сестри. Нека се постараем да имаме още време, да се молим. Искам да ви кажа и друго. Някои задават въпрос: децата трябва ли да постят? Много пъти им се отговаря неправилно. Те са малки, те трябва да растат. Вижте, благодатта Божия е необходима особено на децата. Затова децата е хубаво да се учат от малко да постят. Но всичко разумно. И когато децата са по-голями, да кажем 10 години, на сила не може да ги карате, но тогава трябва добре да им обясните какъв е смисъл на поста и тогава те сами да решат дали искат да постят. А като малки децата трябва семейството пости, децата също постят, но ако вие не им давате пример, че постите, няма никога да ги научите да постят. Ще пратите за много.